Все повече семейства живеят без брак. Според специалисти това се дължи на факта, че предимно мъжете предпочитат да не се обвързват с подпис. Какво спира младите двойки да се разпишат в гражданското и от друга страна как може пък да се направи впечатляващо предложение за брак? Ето съвети на брачните консултанти. Мъжете често са критикувани, че не предлагат на своите половинки или изчакват прекалено дълго време. Не толкова ги е страх от обвързване вече, колкото причините са много по-прозаични според мен. Например, не се сещат. Просто не се сещат. Мъжете по земята се влюбват и се женят всеки ден, но те имат индивидуален биологичен часовник. Ако той е готов, ще го направи. Ако обаче не е, нищо не би го накарал да предприеме подобна важна крачка. Мъжете не разбират колко е важно за жената, не разбират колко е важно за нея този момент да е изключително специален. За жената, по принцип, това е момент, който тя иска да разказва и на правнуците си. След 2 години и половина от връзката, жената очаква вече продължението за брак. За да се запомни за винаги подобен момент е необходим нестандартен подход. Скъп ли трябва да бъде пръстенът и какво се крие за думите «ще се омъжиш ли за мен»? Най-често, че с този човек искаме да прекараме живота си. Важно е не жеста и какво символизира самия пръстен, а не каква е цената му. Хората се обичат какви пръстени въобще. Всичко това с дето мъжа коленичи, пък вади някакви диаманти, пък жените са разочаровани, че пръстена не им е достатъчно скъп. Това са пълни глупости. Малко театър винаги е необходим. Мъжете и жените са емоционално зависими, независимо колко той се прави насилен мачо или пък тя на срамежлива девойка. И двамата искат едно и също – сигурност, другар в живота, доверие, страст и уважение. Ако усещате всичко това, сте готови да направите най-романтичното предложение на живота си. Успех!